Юсуф Муратов е радиоинженер, вице-световен шампион по борба в Истанбул от 68 година. Първият българин донесъл златен медал по самбо през 70-та година в Москва. Заради стенокардия е диагностициран през 2008 година с 50% инвалидност и получава пенсия от 285 лева. За него се грижи съпругата му, която е онкоболна. На 8 октомври 2018 година по спешност беше приет в урологията, където на скенера му откриха тумор в размер на 6 см в ляв бъбрик. От тогава той 4 месеца беше на легло, не можеше да става, нито да се обръща, нито да ходи. И поради влошено общо състояние, ние подадохме заявление за явяване на ТЕЛК. Юсуф има още диабет и двустранна коксартроза на краката и се предвижва с патерици. Той събира всички необходими епикризи и на 30 май се явява пред ТЕЛ комисията в Димитровград. Тя с председател доцент доктор Любен Атанасов и членове доктор Иван Иванов и доктор Нина Бакалова. С всички документи, с двата диска от скенера, от образното изследване, се яви на ТЕЛК и получи инвалидност 40%. Беше му намалена от 50% на 40% с всички тези заболявания. Не признаха диагнозата за тумор в бъбрика, също за краката е писано коксартроза, но явно не са го зачели, за да му дадат 40% инвалидност при положение, че той не може да ходи. Според решението, Юсуф е в задоволително общо състояние и губи инвалидната си пенсия. Трябва да върне и две пенсии, получени до сега. Здравните му права са прекъснати, за което информиран вчера, а днес е трябвало да бъде прият в урологичната клиника в Пловдив за спешна операция на бъбрека. До сега семейството разчитало на двете пенсии, неговата и на съпругата му Димитрия, която за 32 години учителски стаж получава 232 лева. Искахме да ги получим, за да можем да отидем на операция. В понеделник, не в сряда, тук дойдохме на преглед при уролог, който му направи ехографско изследване и установи, че туморът повече не може да се държи в тялото. Той притиска, запушва канали, съпругът ми не може да уринира. Юсуф обаче няма пари, за да постъпи в болница. Днес той плати вноските в НАП, за да бъдат възстановени здравните му права. Дори и така обаче, пак няма да има средства за престоя в болницата. Моят въпрос е, можем ли ние, аз съм оперирана от рак на гърдата с 84% инвалидност. След като неговата пенсия е спряна, с 232 лева, ние, двама онкоболни, да живеем, като лекарствата на двамата са 110 лева. Сметките, вчера съм ги платила 74 лева и на нас остават 50 лева. С тези пари той може ли да се оперира от тук на сетне да живеем, докато му отпуснат нова пенсия? Димитрия днес отново е ходила до ТЕЛК в Димитровград с надежда решението да бъде преразгледано, но я върнали. И в ТЕЛК ми каза, какво искате, госпожо, съпругът е напълно здрав. Поне 4 месеца по закон отнема процедурата по отпускане на нова пенсия от НОИ. След месец пък на Юсуф може да му бъде отпусната минимална пенсия. Председателят на ТЕЛК комисията, доцент доктор Атанасов, заяви, че в момента е в отпуск и не може да се сети за конкретния случай. От РЗИ, по чиято шапка са ТЕЛК комисиите, обещаха проверка, а резултатите от нея ще станат ясни в понеделник.